Започва Бизнес Дейли по телевизия Европа и Радио Европа. Новините сега. Насочваме се към първата тема и тук при нас са първите гости. Имам удоволствието да представя и да кажа добър ден на професор доктор Никола Александров и доктор Даниела Петрова, които са собственици, управители на компанията DAF Warren OOD. Здравейте и здравейте. Радвам се, че ни гостувате. Здравейте. Имаме много интересни неща да показваме. Ето тук, сега след малко ще покажем и много сериозни документи, но като за начало да кажем няколко думи за компанията, с какво занимава тя. Компанията произвежда пробиотици под формата на пробиотични храни и пробиотици в капсули. Тя е основана през 2001 година, чисто българска компания, но разбира се, за да се стигне до това производство на пробиотици, има един труд, предхождащ от около 20-25 години, и за да е стабилна тя на пазара и в момента продължават научните изследвания. Тоест, мога да кажа, че най-важното за нашата компания е не само производството, а производството основано на базата на наука. Всъщност, тук имаме наистина много сериозни документи, много и там включително един още по-сериозен документ, но всъщност как продуктите, как достигат до мрежата и имате собствени магазини, как продавате всъщност това? Да, имаме магазин тук в София и можем да продаваме електронно, като доставяме продукти с куриер. Могат да се поръчват по всяко време на денонощието в електронния магазин и на другия ден клиентите ще бъдат обслужени. Защо е важно да се говори за пробиотиците и защо и по какъв начин те помагат всъщност? Пробиотиците са живи микроорганизми, които балансират човешкият организъм. Значи в човека има три вида микроорганизми. Това са бактерии, вируси и гъбички, които живеят в тънките и дебелите черва на човека, изобщо в целият организъм. Ако човешкият организъм се състои от 33 билиона живи клетки, два пъти повече микроорганизми живеят върху нашите клетки. От това равновесие между микроорганизмите и човешките клетки зависи нашият живот. На практика, ако се наруши това на равновесие, т.е. се получи дисбиоза, се получава някои от заболяванията. Нашите микроорганизми, които са върху нашите клетки, ни предпазват от външните микроорганизми и ние живеем и благодарение на тях. Пробиотиците, като влязат в човешкият организъм, балансират и създават нормално състояние на между човешките клетки, от които ни сме изградени, и между тези микроорганизми, които живеят върху тях. Тук в България имаме сериозна почва и наистина изследванията, които сега ще покажем, го показват за научна дейност от една страна, от друга страна наистина за подобен тип продукти. Какво успяхте да постигнете вие всичките тези години? Аз се занимавам с пробиотиците почти 40 години, от 80 и някоя година. И това показва, че има място за много работа, като съм свършил толкова малко, че просто не мога да сметна. То е нищожно количество. Това, което тук ще покажем, е изключително интересно. Дължа да кажа, че пробиотиците са създали цивилизацията, може би, на България, а оттам и на Европа, както се говори, че първата цивилизация започва тук, на Балканите. Доказано е, че пробиотиците се разпространяват в българските млечно-кисели продукти, като конвенционални, кисело мляко и така. Всички знаем за лактобацилус булгарикус. Да, лактобацилус булгарикус. Това, което ние успяхме да докажем, че лактобацилус булгарикус и останалите млечно-кисели бактерии живеят в чиста изворна вода в България, в Стара планина. Т.е. като вземете вода от определен извор и я сложите, ви заквасвате мляко, се получава кисело мляко, сирени, кашкавал, каквото искате. И тези пробиотици фактически живеят в изворната вода. Оттам те се разпространяват в цялата природа около нас. Това, което ние успяхме тук и което конкретно искам в момента да говоря, това са за така наречените космически храни. Космическите да храни... Да покажем този документ, много да, интересен. Космическите храни са вид специални храни. Са вид специални храни, които се използват, конкретно бяха разработени за космоса. Да. Това за вашите зрители за първи път виждат документа, с който
се удостоверява, че съществува космическа болест на движението. И тук професор Киркиченко, който е беше заместник началник на трето главно управление на на КГБ на руснаците, дава право да го публикуваме. Той, в него са дадени основните параметри на космическата болест на движението и фармакологичните средства, с които може да се повлиява. Какво представлява космическата болест на движението? Тя се състои от две части. Едната част е когато излита космическата кораба с космонавтите, които са подложени на изключително силно натоварване, и за да преодолеят това натоварване, конкретно на вестибулалният апарат, трябва да се използват фармакологични средства. Тук са показани какви видови средства са използвани. Конкретно тук има два медикамента, пироцетам и уротова киселина. Това е българският препарат ороцетам, т.е. ние бяхме изпреварили руснаците и бяхме патентовали вече ороцетам, а някъде 5-6 години преди да дадат това нещо. Да. Говориме, всъщност документът е съкретен в 89-та, т.е. това нещо се случва в 80-те години. Да. И втората част на космическата болест, това е горе в пестегловното състояние, когато фармакологичните средства, т.е. медикаментозните средства не могат да помогнат, там се използват вече космическите храни, които трябва да поддържат състоянието на човешкият организъм. Втората част от натоварването на космонавтите е космическата радиация, която въздейства върху тях. Млечно-киселата ферментация при ферментирането се получават такива вещества, които дават възможност да предпазят човешкият организъм от въздействието на радиоактивните вещества и от въздействието на безтегловното състояние. Нашите космически храни могат да се разделят на два вида и бяха създадени в две структури. Едната на Военно-медицинска академия под мое ръководство, които са създадени на млечно-киселата ферментация на базата на Lactobacillus bulgaricus и останалите млечно-кисели бактерии. Втората от професор Цветков от Селскостопанска академия, които лиофилизираха различни храни, да кажем пъпеш, орех и така нататък. И това представляват космическите храни. После тези космически храни се използваха постиженията на Иван Абаджиев, известният наш треньор. Неговите спортисти използваха точно космическите храни. Космическите храни от този тип се използваха за изкачването на ЕВРС без кислород, т.е. чрез ороцетам, което се използва в космонавтиката и с тези храни, се изкачиха нашите алпинисти ЕВРС без кислород на маса. Продължават ли нашите постижения в тази насока? Защото не мога, като че ли в последните години... Не мога да кажа дали сега продължават, просто с къса връзката между спорта и използването на тези храни. Иван Абаджиев беше последният, който активно работеше в това направление. Използваха се в Антарктида всички наши военни контингенти Камбоджа, в Ирак, в Косово и така нататък. Използваха доскоро тези храни с разрешение на началника на генералният щаб. Така че нещата са много в тази насока. Това, което тук ще покажа, че тези храни бяха засекретени някъде до към 90-та година и това е един секретен патент. Ето, могат да видят вашите зрители. Тук са само авторите на секретния патент, а на следващата страница това са само авторите, имената и всичко приключва. И всичко приключва. За да се стигне до тези космически храни, това са патентите, които за с които са патентовани. Да, сериозно, да казваме един просто. И това е само една част. Да, и това са само. Обаче този патент може би е интересен за показване. Този е интересен, да. Такива неща може би няма много в България. Научни постижения. Да не кажа, този патент е следствие на цялата... На всичко това. Да, не може така изведнъж, нали, да се получи. Смея да твърдя, че ние сме единствената компания в Югоизточна Европа, която има американски патент, т.е. патент от Американско патентно ведомство. Това ведомство е с огромна репутация, много сериозна структура и адвокатските кантори, които работят в Съединените щати с това ведомство, са може би ни от най-богатите адвокати в света.
Но за да се... Те какво ни удостоверява този патент? Те ни дадаха този патент, тъй като ние за първи път в света открихме 8 микроорганизма, Lactobacillus bulgaricus и други млечно-кисели микроорганизми в чиста изворна вода в България. Успяхме да заквасим с тях мляко, т.е. да произведем млечно-кисела ферментация и да ги изолираме. Регистрирахме ги, всеки щам си има паспорт. Така. Така нали, изглежда с който, да, паспорта. С, той паспорта има и втори лист, в да. Който е написано наименованието на щама, но с макрорестрикционния профил, генетичен профил, ти доказваш в дадената банка за микроорганизми, която е регистрирана по Будапештински договор, това е международен договор за признаване на микроорганизми, че този микроорганизъм не е бил регистриран досега, че той е оригинален и че той е твоя собственост. Първо се регистрират микроорганизмите, след това вече се доказва в Американско патентно ведомство или в друго патентно, че методът на производство е оригинален, т.е. има стъпка изобретателска, нещо да, ново новаторство. В биотехнологията. Да. Да, новаторство. И след това се описват продуктите. Ако разделя патентите на две части, големи и малки, голям патент това е производство и продукт, начин на производство и продукт, а малък е само продукт. Този патент е, предполагам, че всичките стъпки се, изискват стъпки много години. Са, еми, работа. Десетина години. За да може да ако се имаме достигне късмет. До... Ако има късмет. Ако имаме късмет. И на, тук, нали... Какви от... ползи имахте вие от това да патентовате в щатите? По какъв начин? Освен, разбира се, чисто имиджовия ефект, който несъмнено не е малък. След като патентовахме, след като ни излезе американския патент, той понеже се публикува официално и на сайта на патентно ведомство в Съединените щати и е достъпен за всички, за целия свят, с нас свърза професор Айк, който е декан на биологичния факултет от департамента по атомна енергия в Индия. Това е подобно на НАСА или на Роскосмос, тяхната космическа програма и те разработват храни за техните космически програми. Там и изследват. Той поиска да изследва нашия щам от воден происход. Срещнахме се с него, правихме визити в Индия, той идва в България и по 6 различни начина установи, че този щам Lactobacillus bulgaricus от воден происход, който е наша собственост, има антираков и антивирусен ефект. Тоест той доказа механизма. Ние сме го наблюдавали и преди това при пациенти, антираковия да. Ефект и антивирусния, но не можехме да докажем механизма. Индийците са много напред в науката и имат модерни лаборатории, които не отстъпват на никои лаборатории в света. В Европа такива лаборатории с такава генетична апаратура най-вероятно има една-две, не повече в цяла Европа. И той доказа, че този щам от воден происход превръща М2 в М1 макрофаги. М1 макрофагите са тези, които са толкова се говори за клетъчния имунитет напоследък. Да. Ще ви попитам след малко и поради причината, поради която се говори толкова много. Точно така. М1 макрофагите са наши клетки. Ние си ги образуваме. Те образуват клетъчния имунитет, който се справя с туморни и с вирусни процеси. Особено е модерно сега. Тоест можем сега. Да заключим, че пробиотиците при всички положения помагат, ето сега по актуалната тема, свързана с коронавируса. Не всички, зависи. Не, зависи. Някои щамове помагат, други не. Затова за потребителите е много добре да знаят, че когато си купуват даден продукт, било той пробиотик, пробиотици говорим, трябва да има наименование на щама. Когато е само записано подвид Lactobacillus bulgaricus, клиента както не може да... Както е на повечето всъщност. Продукти и повечето пакетираща индустрия. И при нас има много пакетаж, но големите фирми, които притежават щамове, винаги се пишат отзад. Зад щама има букви или цифри. Когато зад щама има букви или цифри, това означава, че той е собственост на някоя голяма фирма и че е изследван първо за безопасност, дали е грас и второ дали има здравословни ефекти. Значи, който владее технологиите, той владее ситуацията. За първи път за специални храни, както антиракови и антивирусни, да. За които ние сега говорим в момента, са описани в световната история от Херодот при посещението му в Тракия. Той пише, че тракийските племена имат специална храна, в която те слагат към млечно-кисело ферментиралите храни, слагат кръв и преди
бойните действия, войните ги пият, стават много здрави, много силни и побеждават. Империята на Чингис хан и победите на Чингис хан се дължат точно на специалните храни. Всеки монголски воин влачи след себе си 3-4 кобили, дои ги, ферментират, получава се кумис, източват от вените кръв, слагат я вътре и той се бие без да има нужда от някаква храна, но друга, той се бие, има достатъчна сила, не боледува през цялото време, а знаем, че империята на Чингис хан е най-голямата империя, която досега в света е съществувала. Така че, който владее технологиите по отношение на храненето, той владее фактически всичко. Настоящето и бъдещето. За съжаление, времето ни притиска. Много благодаря, че бяхте тук при нас. Ще се радвам отново да ни гостувате и естествено, когато има развитие по отношение на всички научни дейности, с които се занимавате, отново сте добре дошли. Професор доктор Никола Александров и доктор Даниела Петрова бяха тук при нас. Кратка пауза, след малко следващия гост.